Ако сте имали лексикони Тамагочи, това видео е точно за вас. Останете до края, за да видите някои от най-емблематичните неща на децата от 90-те. Децата на 90-те в България са израснали в период на големи промени. Това бе време на трансформация след падането на комунизма през 1989 година. След този исторически момент страната се изправя пред исторически, икономически и социални предизвикателства. За децата това значеше нов начин на живот и образование. Много от тях са израснали в условия на промяна и приспособяване към пазарната икономика, като семействата им често преживяваха големи трудности. Тези години бяха време на културни и социални трансформации. Музиката, модата и технологиите играеха голяма роля в живота на младите хора. В следващите минути ще си припомним именно това, някои емблематични неща от този период. Ако сте израснали през тези години, напишете в коментар кое за вас е най-емблематичното нещо, което вие си спомняте. Ще започнем с една емблематична песен за това време, а именно Макарена. Това е песен, която стана световен хит през 90-те, създадена от испанското дуо Лос Дел Рио. Тя завладява публиката с своя заразителен ритъм и лесно запомнящ се танц и текст. Bala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo pa' dar la alegría y cosa buena. Bala tu cuerpo alegría Macarena. Тя не само оглавява музикалните чарти в много страни, включително и в САЩ, но също така става символ на културния и музикалния феномен на 90-те години. Любима танцова песен в клубовите и на патитата Макарена става нещо повече от просто музикално парче. Тя представляваше весело и безгрижно време. Последното не е вярно, времето изобщо не беше безгрижно. Дори и 30 години по-късно Макарена е символ и знак за веселие. Тя е типичен пример как една песен може да се запечата във времето и да остави специални спомени. Фют и Лоли бяха две от култовите списания в България през 90-те години, но те се различаваха по стил и насоченост. Фют беше по-младежко списание, фокусирано върху модата, музиката, културата и интересите на по-възрастните тинейджери. То предлагаше информация за актуалните модни тенденции, музикалните новости, интервюта с популярни изпълнители, актьори, както и други съвети за свободното време. Докато списанието Лоли беше насочено към децата, списанието предоставяше забавление, игри, комикси и други интересни факти и рубрики, които бяха предназначени специално за по-малките читатели. То беше пълно със смешни илюстрации, комикси и интересни истории. Във всеки брой на Лоли имаше една голяма картина, пълна с хора и различни други фигури. В тази картина ние трябваше да открием Лоли къде се е скрил. Понякога беше доста трудно, понеже той се беше скрил доста добре. И двете списания имаха важно място в културата на 90-те години в България, като предоставяха различни видове информация и забавления за своите читатели, в зависимост от техните интереси и възрастови групи. Друга популярна игра беше играта на лимки. Тя беше особено популярна през 90-те години, както в целия свят, така и в България. Лимките обикновено бяха изработени от стъкло. Те имаха различни цветове, дизайни и размери. Играта се състоеше в това да се стрелят или подхвърлят стъклените топчета срещу други лимки, като целта беше да се побере или събере внимателно колкото се може повече стъклени топчета. Известни игри, на които аз съм играл, бяха дупка, дос или триъгълник. Също така беше модерно да имаш чантичка на кръста, в която да си носиш лимките. В края на 90-те години се появи едно малко електронно устройство, което стана голяма сензация сред децата. Това беше тамагочето. Това е малко виртуално домашно любимче, което изискваше грижа, хранене и внимание. Грижайки се за него, то се развиваше, ако обаче беше пренебрегвано, можеше да умре. Но няма проблеми, имаше копче за рестартиране и когато го натиснете, то оживяваше отново. Самото тамагочи изглеждаше доста просто, то беше един малък дисплей, на което се виждаше животинчето и 3-4 бутона. Въпреки своята опростеност, тамагочето остана като една от иконите на ретро културата.
Cartoon Network беше един от водещите канали за анимация и анимационни сериали, които се излъчваха в България през 90-те години и идваха с изключително голямо разнообразие от анимации за деца и младежи. Едни от най-култовите анимации, които се излъчваха по Cartoon Network, бяха Лабораторията на Декстър, Приключенията на Флинстоун, Скуби-Ду, Страхливото куче, както и много други. Тези сериали се съчетаваха за забавление, хумор и различни приключения, които привличаха зрители от различни възрастови групи. Доста хора научиха оттам английски, тъй като анимациите не бяха дублирани на български език, а имаше само субтитри. По това време нямаше YouTube или Spotify. Музиката се слушаше от касетофон. Купувахме си касетки с музика и давахме на нашите приятели да си ги презапишат, за да не дават пари за същата касетка. Нямахме интернет, откъдето да сваляме песни. Ако искаш да чуеш дадена песен от някоя касетка, няма как да пуснеш директно точно нея. Превърташ ту назад, ту малко напред, ту малко назад, ту малко напред. Докато най-сетне я учиш, а докато я учиш, след това трябва да намериш началото и да започнеш да я слушаш оттам, откъдето трябва. Най-гадният момент беше, когато ти се прецака касетофона и лентата изскочи от касетката и ставаше истинско чудо. Внимателно разплиташ лентата, внимаваш да не се скъса, а след това трябва да я навиеш обратно в касетката. Обикновено това ставаше с помощта на молив. След касетофоните се появиха и локмените, което всъщност си беше вид касетофон, само че доста по-малък и със слушалки. Ето и няколко предмета, които днешните деца просто не познават. Първият предмет, който ще ви покажа, това е дискетата. Това е преносима памет. Представете си, че това е прадядото на флашката. По-старите от нас знаят за какво се използват тези контейнерчета, а именно да не се освети лентата. Защо тя не трябва да се осветява? Може би трябва да започнем от там какво е лента, къде се използва. Накратко, в тази лента стояха нашите спомени, които после се превръщаха в снимки. По-рано ви обясних за касетките за музика, имаше и такива, които бяха по-големи, те бяха за видео. Хората се разменяха и тях, за да гледат някой нов филм или концерт на свой любим изпълнител. Също така тези касети можеше да се вземат и от видеотеката. Това са едни магазини, които вече не съществуват, но там беше пълно с касети с най-новите филми. Нещо като библиотека, но за филми. Друга модерна техника по това време беше пейджерът. Представете си, че това е телефон, по който не можете да говорите, но когато ви прозвънят, вие просто виждате, че ви викат някъде. Най-често се използваше за работни цели и може би това бяха болниците. Така викаха лекарите в съответната операционна или зала, за да могат да реагират бързо, а да не пращат някой да ги търси. 90-те години бяха време на преход, за което светът се подготвяше за нов епохален старт в следващия век, но за много хора този период остава символ на специални моменти и неповторими изживявания, които днес все още пораждат усмивки и спомени. Това бяха една малка част от нещата, които белязаха 90-те години. Надявам се клипът да ви е харесал, абонирайте се за канала и дайте палец нагоре. Чао и до нови срещи!